Добре, здравейте на всички, аз съм Желеслав Николаев. По душа фотограф, по съдба Ови, собственик на една от най-големите фирми за събитийно заснемане в България. Момент Съюз. Някои, които са 12 клас, може и да сме се срещали, може да не сме. Като цяло основният ни фокус през годините се получи да са абитуриентите, но и от всякакви лични събития като цяло. Сега, това, което ще направим днес, ще ви разкажа малко повече как започнах аз, защото аз започнах от вашето място. Всъщност, между другото, може би никога не съм присъствал на Megatalks, аз обикновено бях някъде и правих бизнеса, ама това е друг въпрос. Просто ще ви разкажа всичко, през което преминах, каква беше моята метаморфоза от просто ученик и човек с някаква идея и мечта за бъдещето, към човек с реален работещ бизнес, който да храни него и служителите му. Откъде започнах? Това е потвърждение, че съм бил в МЕГЕ. Там най-вясно, почти най-вясно. Между другото, момчето до мене. Вашата класна? Поздрави да й правите, това беше моята класна. Така, Леля Галя. Колкото и да правиш бизнес, момчето до мен вам завърши, но въпреки че се срещнах преди 2 месеца, той кара клас за 150 000 евро. Така че понякога късмета е малко повече. Откъде започнах? Както виждате там в средата, бях малък, на 12, когато започнах за първ път да се занимавам с фотография. Всичко беше съвсем случайно, като повечето неща в живота. И така открих моя страст. И започнах лека по лека да снимам художествено. В началото, като всяко едно нещо, което хванеш, изобщо нищо не се получаваш. Ама нищо. И после, лека по лека, почна да се получава, докато не почнаха да идват различните конкурси и наградите. Сега, снимката в средата обично е просто снимка, останалите са от конкурси. Обикновено аз винаги съм бил човека така по-отзад, а в последствие все по-отзад, но с първите награди. Въпросът е, сега преди да продължа към частта с бизнеса, я ми кажете колко човека от вас са си мислили някога да направят бизнес? Добре. Така и искам да е. Защото в последствие ще разберете, че най-важното нещо за да успееш е да имаш желание, да имаш мечта и оттам татък разбира се да бачкаш по 16 часа на ден, да не спиш, но това е страничен ефект. Какво се случи? Лека по лека до момента, в който се оказа, че имам над 30 награди в национални и международни конкурси по фотография. Имах изложби в България, Германия, Белгия, Франция и не знам къде още. Идеята не беше да се изпукам, идеята да ви кажа, че с постоянно се постига нещо. Но дойде момента, в който бях на около 16 и вече трябваше да се изкарат някакви пари. Като всеки нормален варненец съм тръгнал от златните. Не съм бил сервитьор, бях фотограф по плажа по 12 часа на 45 градуса. Не беше по-яко. Може би сервитьор е по-добре. Но трябваше по някакъв начин да си изкарвам парите. И аз исках това нещо да се случва с фотография. И в един момент, пак съвсем случайно, реших, че трябва да пробвам да се занимавам с бизнес. Един мой съученик, пътуваме в автобуса, прибираме се към къщи и ми вика: слушай сега, има една програма, дава 10 000 лева, ако направиш бизнес. Обаче крайният срок е след 3 дена. Към 10 бона си 10 бона. Няма какво стане, правим бизнес за 3 дена. Това е, за 3 дена измислям бизнес план, измислям как ще развием бизнеса, измислям всичко. И накрая се оказа, че тази програма не ги дава 10 000 да си ги ползваш, да си ги харчиш, да си купиш часовник, ами ти ги дава под формата на консултантски услуги. Ми беше тъпо, ама вече бях измислил бизнеса, към дай поне да го ползваме, нали? Те съм го направил, към ние ще го правим. И така стигаме до ето тук. Това е едно от първите обучения по бизнес в един варненски преакселератор, на които бях. До там стигна благодарение на INOF Summit, където между другото стигна благодарение на МЕГЕ. И тогава, защото имахме безплатни билети, успях да стигна оттам и се запознах с човека, който правеше обученията и така да започне моето пътуване в бизнеса. Въпросът е, къде съм аз? Не знам дали ме виждате там един, който подпира колоната в средата. Така, подпрял съм се там, мъча се да разбера нещо аджаба. Може би съм успял, 5 години, 6 по-късно. Тук съм на 16. Тогава започна моето пътуване в света на бизнеса и стигнахме до една много важна част. Нали,
почнах да се уча. Създадох първия си бранд. Мислех, че е топ of the топ иновацията, най-доброто. Като всеки човек, който прави първия си бизнес, си мисля, че измисля, открива топлата вода и че неговата идея е толкова невероятно иновативна, че всеки иска да му открадне. Това беше, може би, най-голямата ми грешка, защото аз не казвах на никой. Пък това е иновация. Какво бях измислил? Бях измислил да снимам и да поддържам сайтове. Това е хична иновация, да ви кажа. Ако някой нещо иска да се обърка от сега, да не се бърка. Та, както и да е, бях на 16 и не знаех какво значи бизнес. И в крайна сметка на никой не казвам. И толкова не кажеш на никой, как някой дойде да работи с теб. Никой не знае, че го правиш. И така, създадох аз този бранд, почнах да обикалям по различни клиенти, непознати, разбира, защото непознати не съм казал, то просто не остават други. И почнах да чувам, това изречение. Ти не си много малък да правиш бизнес. Аз наистина изглеждах малък. Да, на Хели може да ни е личало, обаче на мен си ме личеше, аз наистина изглеждах малък. Нямам грим, не мога да сложа токчета. Вече имаш брада. Да, аз затова пуснах брада. Това беше начинът да не се личи толкова много, защото иначе беше много зле. Както и да е, и навсякъде отиваш среща с клиент, разказваш, говориш, всичко точно. Ти не си много малък. И не съм. Фирмата си я създадох на 16, 17 и понеже в България не е законно да имаш бизнес, когато си под 18, я създадох на името на дядо ми. Нали, все пак да живеят законно и разборите. И така си действах, докато нали, не я прехвърлих последствия. Въпросът е, че постоянно го чувах това изречение. И това винаги много ме е дразнило. Честно казвам, с времето открих обаче, че хората са били на 50% прави. Бях малък от гледна точка на това, че не знаех какво правя. Обаче пък сега се радвам, че съм бил малък и съм започнал тогава, защото в момента съм тук. И на тази възраст нали, мога да движа голям бизнес. Така че това е, нали, да, минаваш през този етап. Задължително минаваш. Всички ще кажат, ти си много малък. И тук идва и подкрепата нали, от семейството. Сядаме на масата, всички, говорим си. Аз съм въодушевен, намерил съм клиенти, взел съм първите си пари от бизнес. Майка ми гледа и вика, ти няма да си намериш работа нещо. Да отидеш да поработиш. Аз правя бизнес. Виж сега, той бизнесът си е бизнес, ама сигурната работа е хубаво нещо. Пълни глупости. Както и да е, може би след 30 години пак също би ми казала, но въпросът е, че аз бях решил, че ще го направя. Ще имам бизнес, ще имам нещо, което работи и ще правя това, което на мен ми харесва. И разбира се, като всеки един човек за стрелец, не мога да правя по-малко от 5 неща. Това направих и втори, трети, четвърти, пети бизнес, които съответно не се получиха. Тук съм сложил 2, а другите 2 даже не можа да намеря логата. В такава степен сме стигнали до никъде. Занимавал съм се с бизнес услуги, с имоти. Това е платформа, която правихме за недвижими имоти. Тая платформа толкова много се бяхме влюбили в идеята, че я почнахме 2 пъти. Първият път не се получи, вторият път почти нищо не променихме и пак не се получи. Защо ли? Работил съм и на много места. Като, разбира се, пак спазвайки законовите разпоредби, сигурно за 5 години, в които съм работил, имам 6 месеца на трудов договор. Не съветвам никой да го прави, но всичко това ме научи да продавам, да говоря с клиенти, да говоря пред хора и да разбирам бизнеса по-отвътре. Защото аз винаги съм ползвал работното място като начин да се научиш на нещо ново, нещо, което не знаеш. Тоест, ако ме е страх да говоря по телефона, ще на някъде, където само по телефон ще говоря. Ако не мога да продавам, ще отида и ще работя една година като търговец. Ще стоя без пари, обаче ще се науча. И нещо такова се получи. Това беше идеята на целият път. С това казвам, че се радвам, че успях да почна малък, за да имам времето да го мина всичкия този път, когато нямам разходи, когато няма проблем. И защо така през годините нещата не вървяха много. Малко ще видите, че са потръгнали, да разбира се. Основното нещо беше това разпиляване. Не можеш да правиш 10 неща различни, в различни посоки и да искаш да постигнеш нещо. Нямаш ли концентрация, нямаш ли някакъв конкретен път, някъде на където знаеш, че отиваш, не можеш да стигнеш там. Ако искаш да правиш 10 неща, няма да са на топ ниво, ще са някъде тук. Ако искаш да си тук, обаче трябва ти едно. Другото нещо, което повечето хора, които почват да правят бизнес, почват да вземат някакви пари.
без значение много, малко, някакви от собствения си труд, това е егото. Това е нещо, което винаги много ми е пречило. Последните години мисля, че така доста поработих над въпроса, но това в България много често го чуваме. Ти знаеш кой съм аз. И кой си? Все така. Това е нещо, което да спира да се запознаваш с нови хора, спира да се някак дистанцираш се от хората. И това спира бизнеса, спира приятелствата, спира ти живота. Това не е нещо, което ви трябва. Колкото по-смирен си и по-приемаш нещата така леко, толкова по-добре. Колкото и голям бизнес да имаш, винаги ще има някой, който е по-голям от тебе. И това е хубавото. Имаш някой, който е по-добър в нещо друго, може да е в същата област по-добър. Не е нужно да се мисли за най-добре. Сигурност няма да помогне. В крайна сметка, след като осъзнах тези неща, реших да се концентрирам и вече като правим бизнес да го правим както трябва. Започнах се занимавам само с фотографията. Бахме всички други бизнеси. Оставих все пак някаква работа, колко да мога и да ям все пак, фотосинтезата още не я мога. И започнахме да търсим клиенти. Само за фотография и се концентрирах над абитуриентите. И заведнъж така се получи, че една година взехме 5 класа. Без никога да съм вземал клас, взехме 5 класа. И една много интересна история ще ви разкажа. Обаждам се, понеже 5 класа не може да ги работиш сам. Нали, само това да възсветна, трябва ти хора, които да ти помогнат. Нали? Дори да са подизпълнители, трябва да са там на терен. И се обаждам и говоря с собственичката на тогавашната най-голяма компания във Варна. И казвам, нали, здрасти, нали, дадоха ми телефона ти, ще можете да поемете едис на коя дата. И тя, ти да не си онова момче, дето е взело 5 класа. И аз, по принцип, да. Вика, той целият град говори за тебе. Окей, добре. Се оказа, че доста бързо се разпространява информацията. И говорейки за егото, точно тази година имах един колега, който понеже никой никога не ме е виждал. Аз не съм бил на пазара, не съм правил нещо голямо. И отиваме да снимаме вече на изпращането и сме няколко колеги фотографии наредени и се запознавам с него. И той каза, тия класове твоите ли са? И аз, да. Добре. След една седмица се виждаме на бала, сме аз и мой служител. Той поздравява служителя ми, мен ме поглежда, обръща се и се тръгва в другата посока. Вследствие разбирам, че този човек е дълбоко обиден, защото аз съм му взел клиентите. Това прави егото. Вместо да работим заедно и той да идва да снима мои клиенти, да взема пари, нали, той си мисли, че аз съм му взел пазар. Тоест, ако много ви играе егото, накрая стоите и гладни. Продължихме да развиваме и в един момент реших, че е време за нещо малко по-мащабно, нещо малко по-голямо и решихме да направим пълен ребрандинг на компанията. Като каква беше идеята на този ребрандинг? Да намерим ядрото, което ни движи напред, нещо, което накара да сме по-креативни, да се чувстваме по-добре и да даваме повече стойност на нашите клиенти. Аз винаги съм правил бизнес, защото искам да променя нещо. Не съм правил бизнес, защото искам да имам пари. Пари може да имаш и работейки. Няма проблем. Има достатъчно добри позиции, на добри заплати, честно казвам, трябва много за да живееш добре в България. Просто е, че аз винаги съм искал да има някаква промяна. Да дам нещо, да покажа на хората, да ги науча на нещо, да им покажа, че може да бъде различно. Че не е нужно да е това, което е в момента. И така, създавахме Moment Studios. Като нашето ядро се оказа едно много простичко нещо. Да запазваме момента в забързаното ежедневие. И това ни стана най-големия фокус. И в рамките на една година, благодарение на това, че имаме фокус, че имаме точна и ясна цел и някаква мисия в бизнеса, успяхме да постигнем доста впечатляващ, поне за мен, ръст. Това не го показвам да се фукаме, а показвам, че концентрирайки се върху нещо конкретно, може много, много по-големи резултати да имаш от това, което си очаквал. И така, лека по лека започнахме да се развиваме, като така се получи, че тази година станахме втората най-голяма компания в България. Това е нещо, което абсолютно никога, благодаря, абсолютно никога не съм си представил, че стане толкова бързо. Винаги съм знал, че ще имам голям бизнес, но никога не съм знал, че стане толкова бързо и изобщо не мога да кажа, че е било лесно обаче. Честно казано,
Ако нормалните хора работят 8 часа, моят стандартен ден е 14. Сега успях да го намаля на 12 и на всеки 4 седмици имам по един почивен ден. Но всяко усилие се заслужава. Не може нищо да не правите, да искате да постигнете нещо. Просто няма как. Ако искаш да работиш по 8 часа, работи, но искаш и бизнес, там не са 8 часа. Друго много добро изречение, такова интересно, което съм чувал откакто съм започнал. И още го чувам. Не можеш да правиш бизнес в България. Дали? Пълни глупости. Между другото, според мен в България това е най-доброто място да направиш бизнес. Защото можеш да направиш бизнес тук и да го развиеш, да го скалираш. Няма нещо, което да те спре. Просто няма. От тук успееш да свикнеш на българския пазар, на българските клиенти. Успееш да се пребориш с бюрокрацията, с подкупите, ако искаш, с каквото и да е, с всички такива леки негативи. А това не е чак толкова трудно, колкото изглежда. Значи може да направиш всичко. Може да отидеш във всяка друга държава да скалираш бизнеса, може да направиш втори, трети, четвърти. Просто тук е един много добър пясъчник, защото те учи като човек, като личност, как да направиш бизнес. И вече оттам татък ти с каквото и да се захванеш, вече просто знаеш как. И не мога да се бори. Просто може би, не знам. Честно казвам, постоянно го чувам и сега ми е много яко тия хора, които са ми го казвали, да им казвам, че не е така. Защото между другото половината от класа ми от Мегия в момента сме с бизнеси. И като се съберем и то не е малки бизнеси, във всяки сфери. Хора, които изобщо не са предполагали, че се занимават. Приятел, който отиде да учи икономика, в момента има издателство. В смисъл нищо общо, но Самуил. Но да, идеята е, че и то доста добре се развива издателството. Идеята ми е, че просто можеш да правиш бизнес в България. И трябва да го правиш. Тоест всичките хора, които сте тук седи, трябва да опитате. Така. Силата на личния пример. Аз винаги много съм вярвал в това нещо. Защото всички казват, нещата няма да се оправят. Аз какво мога да направя? Нали, аз нищо не мога да променя, защото съм един човек. Аз съм един човек, ама смятам, че в момента пред мен са 30. Ще ви кажа нещо, всеки един нещо ще запомня. Нали, останалите ще мислят как ще ходят да дадат след малко. Той ще разкаже на някой друг, той ще разкаже на някой друг. И лека по лека информацията, която съм ви дал, опита, който съм споделил, ще достигне до все повече и повече хора. Това е моята идея, това е моята мечта. Все повече хора да вярват, че е възможно да направиш нещо в смисъл в България. Защото можем. И можем. И между другото, това, което съм забелязал, защото аз пътувам много, честно казвам, може би не всеки месец, но да кажем средно на всеки месец и половина съм извън България. И съм видял много държави, познавам много хора от различни държави, но това, което имаме като способности тук, като заложен потенциал, като знания, дори самата образователна система, колкото и аз съм убеден, че има много неща, които ни ви харесват, ни учи да мислим. Да мислим логически, да решаваме някакви казуси, може би математиката доста е помогнала в това отношение, и ни учи да учим. Просто голям обем информация да го съхраняваш, да го знаеш, защото това е много полезно в бизнеса. Разбира се, не трябва да правиш всичко сам, то няма как. Но е хубаво да имаш някакво понятие, защото много по-бързо става развитието, много по-бързо става скалирането. И сега искам да направим едно упражнение. Всички имат телефони, нали? Да. Не. Тъжно? Добре. Сега. Искам да си извадите телефоните. Моля. Да, моя знам къде е. Не. Това вече го направихте. Искам да си извадите телефоните и ще пускате фенерчета, когато ви кажа ред по ред. Искам сега първите два реда да си пуснете фенерчето нагоре, моля. Към тавана. Хайде всички. Така. Сега следващите два реда. Не, дръж, извинявай. Така, следващите и след тях другите. Нагоре. Така. Добре. И сега искам всички да погледнете към тавана. Виждате ли какво стана? Той стана светъл, нали? Това е силата на личния пример. Аз ви показах ви и лека по лека всеки го направи. Това е, което искам да ви обясня. Всеки има силата на промяната, просто трябва да даде личния си пример.
Така, въпроси? Да. Може ли микрофон, защото... Това ли другия микрофон, който ползвахте? Да ви дадем работа. Защо смяташ, че толкова голяма част от късите са станали бизнесмени? Дали Меги е имал някаква причина и заслуга в това? На първо време мога да ти кажа, че в Меги просто такива са класовете, че събират хора, които имат потенциала да развият нещо по-голямо от тях самите. Просто така се получава. Може би заради това, че е по-елитно училище, просто събират хора, които могат и които могат да мислят. От друга страна, определено е свързано, в смисъл със сигурност. От друга страна имаш математиката, която гарантирано ти развива логическото мислене. В бизнеса логиката е много важна. Има много процеси, които трябва да навършиш, трябва да ги навършиш много бързо. Неже ако нещо се забави, всичко приключва. И другото е, ще припомня моята история, всъщност защо аз почна да се занимавам с бизнес. Защото благодарение на един безплатен билет успях да отида на събитие, на което се запознах с хората, които последствие ми помогнаха. Така че определено мога да кажа, че е било важна стъпка. Коя е най-голямата сума, която се направи за децата? Мога да ти отговоря, обаче ще кажа нещо по-важно. В един момент парите нямат никакво значение. Защото аз как си измервам успех, аз не го измервам в пари. Пари ще изкарваш от първия милион нататък, няма никакво значение. Въпросът е какво си направил ти за хората. Какво си дал, изкарвайки тия пари? Защото аз мога да изкарам 1 милион и отивайки в казиното, може би, и ограбвайки банки и някакви други неща, да, може да светим вече. И така нататък. Въпросът е как си го изкарал и какво си направил ти за хората. Дал ли си им нещо, научил ли си ги на нещо ново, помогнал ли си им, направил ли си им живота по-хубав. Това е важното. Парите са важни, когато почваш, когато егото говори. Когато си мислиш, че това е начин да се докажеш пред всички, че си успешен. Въпросът е как се чувстваш и какво си дал ти. Да. Това е силата на ученето. Няма абсолютно никакво значение какво имаш, без значение материално. А ако сега започна отново, даже може би ще успея много по-бързо. Понеже имам опита, уменията и вече имам и контактите. И всъщност, между другото, сега е момента да кажа, по принцип, фотографските компании много трудно се развиват до нещо по-голямо. Аз това съм толкова щастлив, че някакси успяхме да го раздвижим. Но в момента сме в процес на скалиране на бизнеса в Италия. И това е нещо, точно това нещо смятам да направя. От нищо, там нямам контакти. На портфолиото, което имаме за България, там почти не можем да го използваме. Тоест бизнесът ще се изгради абсолютно от нулата на ново. И смятам, че няма да има проблем да се случи. Първо, защото аз имам знанията, уменията, имам хора покрай мен, които също могат да допринесат, за да се случи тази мечта. Да. Вие всъщност започнахте и събрахте пари за техниката в фотографството, тъй като знаем, че тя не е много. За жалост, така е наистина. Никога не ме е болял да давам пари за техника. Боляло ме е да си купя обувки, но не да си купя фотоапарат. Първите ми пари за първия DSLR, огледално рефлексен фотоапарат, т.е. за тези, които за непросветените, това е сравнително по-професионален фотоапарат. Пак не беше нещо, кой знае какво. Дойдох от един конкурс, там на слайда с наградите на пристанище Варна, също първият ми така по-голям конкурс, там спечелих 600 лева. 600 лева ваучер, на него време бяха почти фотоапарат. И там някакви спестени от Коледа на Огня, не знаеш от баба. Успях да купя първия фотоапарат и тогава вече да почна по-сериозно, нали, да взимам и такива събития, които са професионални, нали, които изискват професионални снимки. И лека по лека. От клиент на клиент, от клиент на клиент, събираш, инвестираш. И накрая се окажеш някаква техника за 50 бона. Така, други въпроси? Аз имам един въпрос, понеже госпожа Русева и госпожа Павлова много се зарадваха, като чуха, че ти ще бъдеш тук. Явно информационните технологии са ти били сила, защото казаха, че нали, от часовете си спомнят, че си правил доста добри неща.
Дали уменията по информационни технологии или нещо друго ти помага да скалираш бизнеса си? Защото за да може да се разраства едно нещо, то има нужда от съвременни технологии, кое всъщност на теб ти помага за това? Добре, хубав въпрос. Между другото, наистина информационни технологии са ми от голяма помощ. Сега може бизнесът да не е пряко свързан с това нещо. Но самия факт, че съм технически грамотен на малко повече от това да ползвам интернет и имейл, и помага много, защото успявам да откривам софтуери, които да ми надграждат бизнеса, да автоматизират тия досадните задачи. Използвам между другото доста изкуствен интелект в бизнеса, това също е нещо така по-инновативно, защото фотографска дейност половината е доста затрупана с някакви древни задачки, които ти отнемат адски много време. И по този начин освобождаваме време на персонала, те да са креативни. Защото цялата този къртовски труд, той изморява. Ние сме в креатив индустрията, не може да си изморен, трябва да си креативен. И сигурно ми помага между другото доста идеи ми идват, нали знам как се случват нещата горе-долу. Доста идеи ми идват из допълнение софтуер, който включваме в сайта, който включваме при работа с клиенти. Така че да, със сигурност, по принцип, всяко едно нещо, което знаеш, винаги ти е от полза. Просто няма как. Ще намериш начин да го използваш и ще го използваш. Да? Смяташ ли, че е нужен университет, за да постигнеш това и да създадеш бизнес? Това ми е една доста болна тема, честно казано. Получавам постоянно въпроси, ти няма ли да завършиш най-после. Между другото, аз трябваше да завърша миналата година университет. Надявам се тази година да успея. Въпросът е, че винаги ми е било доста трудно да ги съвместявам, и преподавателите не ми помагаха там особено. Ще казаха, сега ти учиш, не можеш да работиш. Аз имам бизнес, ти учиш. Въпросът е, че честно казано има специалности и университети, които могат да си ти от помощ за бизнеса. Така че аз съм за. Другото, което е, почвайки бизнес млад, ти малко или много затваряш в една такава обстановка на хора, които правят бизнес. Той си срещаш твоите клиенти, твоите партньори и твоите служители. Обаче, като си на 18, в крайна сметка трябват приятели. От време на време не можеш да излизаш от вас. Рано или късно трябва да се намериш жена, нали? Така че, в смисъл, университет ти дава възможност да се запознаеш с нови хора. Дава ти възможност за нови контакти. Включвам в някои от университетите има преподаватели, които са наистина на много високо ниво. И искат да дават. Така че може да бъде полезно. Не е задължително. Не е да изкараш университет, тогава ще мисля за бизнес. Не. Може да направиш бизнес по всяко време. Въпросът е, че може да ти бъде от полза. Просто намери това, което наистина ти харесва да си там и там, където ще приемат с идеята ти за бизнес. Нали? И ще ти помогнат да я развиш, няма да ти пречат. Друг? Докато се сетят за въпрос. Слави не се справя. Добре. Докато мислят за въпрос, да те попитам, ако ти трябва да структурираш един курс в момента за МГ, да е нещо полезно, което смяташ, че е липсвало, или пък нещо, което би трябвало да се доразвие. Ако се занимаваш с софтуерни и хардуерни науки, както е профила в момента, или извънкласна дейност, каква би била тя? Сега с софтуерни и хардуерни едва ли ще мога да помогна много. Знанията ми от МГ са общо взето добри, но са това, което съм научил тогава. Тоест надградил съм, ама не чак толкова много, за да мога да ги преподавам. Но това, което задължително би вкарал е предприемачеството. Сега не знам дали в момента го няма, честно казано, бих се радвал, ако го има. Но е нещо, което е хубаво да го имат за учениците, защото когато аз започвах, ми беше много трудно да намеря информация как да направя бизнес. Беше ми много трудно да почна и те са едни такива малки елементи, които са основата. И ти като не знаеш, не мога ги намериш, няма кой да ти ги каже, е много трудно да изградиш нагоре. Тоест, това е базовото. Между другото, това, което съм забелязал, да обучаваш хората на предприемачество, аз в момента периодично преподавам и в Техническия университет на студенти точно предприемачество. Не е толкова, че хората не знаят, че не могат да намерят, ами по-скоро, че някакси нямат досег до някой да им каже, бе ти можеш. Просто отиди и го направи. Някакси, този елемент да се докоснат до някой, който го е направил, и той да им каже, ти си способен и ти можеш. Защото понякога човек има нужда само от малко подкрепа.
Така че, да, според мен това е нещо, което би помогнало малко или много. Поне от моя страна. Добре, някакви въпроси да се сети? Айде, всичките хора с бизнесите питайте, сега е шанс. Добре. Всички хора, които правят курсове за бизнес, имат ли бизнес? Искрено бих се надявал да е така. Защо няма да преподават? Сега, има два типа преподаватели по бизнес и предприемачи. Така, единият тип са тези, които имат бизнес. И те преподават от личния си опит. Това са хората, от които можеш да научиш. Има един друг тип, които не са успели да правят бизнес. И преподават, защото преподават. Намерили са, това е ми бизнеса. И което няма нищо лошо. Защото има хора, които пък са успели да развият преподавателския си бизнес за бизнес много по-добре от другите си бизнес. Може би просто са намерили тяхното призвание. Има и такива, може би една много малка трета група, които не знаят какво правят, просто говорят някакви неща, но мисля, че тях ще ги познаете бързо. Има хора, които са родени за преподаватели и те не са успели да направят друг бизнес, защото са много добри преподаватели. И това им е силата и това е нещо, което винаги им е харесало, просто са бягали от него. Така че просто трябва да се вслушаш в това, което говори човека, дали говори адекватни неща, които наистина имат смисъл, да говори някакви пълни глупости. Нали? Трябва да има някакво сито. Има такива хора, които преподават бизнес и нищо не разбират, за жалост. Но то може би е като всяко нещо. Да? Трябва доза късмет, за да направиш. Ами, ако имаш късмет, може би ще ти помогне. Обаче, честно казвам, аз гледам, нали, съдя по себе си, не мога да съдя по другите хора, обаче нито съм излязъл от богато семейство, свързано с бизнес. Никога. Нито вкъщи, като съм се прибирал, съм казал, ето ти 10 000 върви напред бизнес. Не. Блъскал съм се, постоянно са ми отказвали. Постоянно, в смисъл, сигурно 2 години съм чул 1000 откази. 1000. Няма да работим с тебе. Не. Това не знам как да го нарека късмет. Не мога да кажа, че е било късмет. Мога да кажа, че е било постоянство. И то в един момент претръпваш вече. Колко пъти ти кажат не? 10, 15, след това вече не можеш да очакваш много нещо различно. Така че не е късмет, трябва да ти постоянство. Само че тя беше първа, като дама. Merci много. Имаше ли завист от твоите съученици? За това ще почваш по-рано да се развиваш, по някакъв начин да те отстраняват, да те ограничават, да те мислят, окей, нали, той тук се прави на голямата работа, нещо подобно. Между другото не. По принцип звучи логично да е обратното, обаче ние всички много се радваха и честно казано се опитаха да ме подкрепят доколкото е възможно. И до ден днешен е така. До ден днешен си поддържаме контакти, те се радват, че аз съм успял да изградя нещо по-голямо. Защото често казано и аз се радвам пък за моите познати, за моите съученици, че са успели да направят нещо. То това е чистата радост, чистата любов, която имаш към хората. Просто се радваш за тях. И така е правилно. Само, чето за тях беше. Как достигаш до клиенти? По какъв начин успяваш да ги убедиш, че ти си човека, който трябва да изберат и няма по-добър от тебе за тяхните желания? Как да ти кажа, в началото минаваш през лични контакти. Близки, приятели, познати. Аз съм работил също в застраховането доста време и това е принципа как винаги оттам спочвам. Но наистина хората, които са около тебе, те да познаят. Знаят, че някакъв адекватен, знаят, че няма да ги изгърбиш с пари, защото някъде избягаш. Познават, знаят къде живееш, някакъв се обърка. Почваш там да събереш някакво портфолио, да можеш да покажеш нещо. Да кажеш, ето хора, аз мога да правя това. Защото аз ако нямам портфолио като фотограф, как да им обясня, че съм много добър? Няма стане, нали? Сега да дойда тук да им обяснявам, че ще им снимаме бала, ама да нямаме снимки. Няма стане. Тоест почваш от по-близкия ти кръг. Почваш хората, които са готови да повярват в тебе, които са такива... готови са да ти приемат идеята и да бъдат с тебе. И оттам вече натрупваш портфолиото, нали, предишни проекти, които са успешни или нещо, нали, което се прави, зависи от бизнеса. Или някакви клиенти, най-малко. Просто да можеш да покажеш, да докажеш вече на непознатите, че можеш. И вече как стигаш до непознатите? Студени обаждания, отиваш на място, говориш със собствениците, търсиш, бориш се,
Просто търсиш контакта, бориш се за контакта, като за последното парче хляб. Защото в един момент контакта може да ти е наистина последното парче хляб. И в един момент се получава обратния ефект. Ти няма нужда да ги търсиш. Сядаш и те почва да те търсят. Това е много хубаво. Това е момента, в който вече вземаш плодовете на труда си и просто стоиш, ще звънят клиенти. И беше, моля те, нека да работим с тебе. Ами, нямам в момента капацитет да поем. Не, моля те. И намираш още служители, само да вземеш, защото знаеш, че този човек наистина вече е повярвал в тебе. Видял е твоята работа, видял е, че си добър, видял е отзивите на твоите клиенти и вече знае, че иска да работи с тебе. Така че, добре. Относно служителите, как отсяваш правилните от неправилните хора и как успяваш да им се довериш, да разбереш, че ще ти свършат работата и няма да прецакат по някакъв начин? Добре, радвам се, че му питам, между другото, аз преди презентацията си мисля да спомена нещо за служителите. При мен интервюто е нещо много, много специално. Първо, може да продължи и 3 часа. Второ, в момента, в който дойдат, обикновено служителите са свикнали да дойдат на интервю с CV-то или аз да им гледам CV-то. Честно казано, грам не ме интересува. Аз искам CV-то само заради телефона им. И оттам татък сядаме на кафе и почваме да говорим. Защото за мен е какво е важно. Освен, аз дължно преглеждам портфолиото на човека. Тоест, преди да дойде при мен, трябва да има някакво портфолио. Ако няма портфолио, трябва да дойде да снима тестово, за да видя как работи. За мен е много важно как снимам. Защото аз имам конкретни неща, които търся. Имаме високи стандарти, които трябва да се спазват от нашите служители. И след това цялото интервю, идеята му е да видя начин на комуникация, да го разбера какъв човек е, да разбера какъв начин на живот води, защото ми трябва да е сериозен. Не може да имаме оговорен час да снима в 4 часа, той дойде в 4-5. Това е несериозно. Няма как ще изгубя клиента. Трябва да е тук в 3,5. Трябва да има просто тая организираност. Трябва да може да говори с хората. Ако стои просто е свит някъде, как да направи снимките? Хората са свити. Никой не е свикнал да го снима. Тоест трябва да ти човек, който да може да е комуникативен. Може да не е екстроверт, но да е комуникативен и да се свързва добре с хората. Трябва да е човек, който разбира какво прави и може да контролира масата. Защото когато работиш с абитуриентите, работиш с 30 човека на 18 години. Които най-важното нещо е да изпушат след 5 минути една цигара. И трябва да може да им е интересно на тях 3 часа, да не им стане скучно на фотосесията, но и да виждат, че ти знаеш какво правиш. Тоест трябва да имаш и авторитетност. Просто има такива личностни качества, които аз търся и по време на разговора успявам да ги установя. И другото нещо е, аз имам изключително доверие в служителите. За мен това е най-важно. Това е моето семейство. С тях го градим. Аз не ги наричам служители. Не са ми работници, не са роби. Те са ми приятели, те са ми част от... Ние сме на едно. Аз не смятам, че съм нещо повече от тях. Просто съм... Моята дейност в компанията е друга. Това е моята дейност е управленска, докато тяхната е да снимат. И заедно движим цялата машина. И за да може да си имаме доверие, трябва да се познаваме. И затова интервюто е такова дълго, за да може лека по лека да се опознаем. И честно казвам, аз винаги много съм усещал хората. И така виждам какви са, още като ги видя. И доста интервюто съм направил с потенциални служители и доста малко хора започнали да работят при мен. Точно по тази причина. На мен ми трябва топ of the top и си търся качества, които са нужни. За да може да дадеш високо качество на клиента, трябва да има кой да му го даде. Имаш ли въпрос? Да. Ролята на търговския процес в бизнеса? Без търговски процес няма да има бизнес. Това беше между другото причината да толкова много да работя и в застраховането, просто исках да се науча да продавам. На мен беше важно да мога да продавам на хората. Не можеш да им продаваш малко куца работа. Бизнесът не върви. В смисъл трябва да можеш да се представиш. Също е като снимането, ако стоиш свет въгъла, никой няма да иска да работи с теб. Идиш се намери дечета побутни и ще кажа, ти какво правиш? Ама по-скоро, защото му пречиш да седне, не защото иска да работи с теб. Така че трябва да имаш някакви умения за продажба, за да можеш да се представиш по потенциалните клиенти. Особено в началото. След това ти вече си ги усвоил, щом си стигнал до следващия етап. Как и къде би препоръчал да започнем да трупаме търговски умения? Защото не всеки ги има. Да, даже не съм сигурен, че някой като цяло ги има по рождение, като всяко друго умение. Но това е по-скоро решение, което всеки трябва да вземе за себе си, да е нещо, с което му се занимава. Но не е лош вариант наистина да минеш през някаква работа като търговец, да го усетиш. Дали ще
предлагаш саламчета в Kaufland на промоции или ще продаваш застраховки или каквото и да е друго. Просто трябва да минеш през някакъв процес, да срещнеш с непознат човек и да трябва да продадеш продукт, който той не иска. Научи се да го правиш, оттам нататък нищо не може да спре. Да? Тръгва с малко от концепцията на Family Foods Friends, как не имаше хора, които имат умения, които нямаш природно програмист или човек, който занимава с маркетинг, нещо специфично. Ами гледам им на подобен принцип. Гледам какво са направили преди и гледам какви хора са. Тоест аз имам си такъв като патърн, който съм си направил, който искам да са моите служители. Как да се държат, как да са в екип и вече преценявам дали човека ми трябва да са с управленски умения или не, нали, дали си спрямо позицията. И просто търся такъв човек, с който да си пасваме, да се разбираме и да има някаква идеология за нещата. Не ми трябват хора, които да идват просто да вземат пари. Пари мога да давам на всички, не е това идеята, нали? Идеята е да градим заедно. Тоест търся ги хора, които са готови да градят, които са готови да развиват, да са част от този бизнес и да горят заедно с мен там. Защото на мен това е моята страст, това е живота ми. И ми трябват хора, които да са готови да са в моя живот заедно. Да сме и да го правим. Не мога, факт е, че нали, не мога да ги оценя толкова добре, колкото би ги оценил специалист на програмист или специалист маркетолог, но предишната им работа или проекта, който съм задал. Нали, защото аз имам и хора без опит, няма проблем. Въпросът е, нали, че има някакъв конкретен проект, казва, с който трябва да реша, за да мога аз да им оценя аналитичните способности, да им оценя работата нали, в конкретната сфера и съответно и комуникацията с мен или с останалите колеги, които пък отговарят за тази дейност. Така че това е, да, може би не мога да ги оценя толкова добре в тяхната работа, но виждам дали ми вършат работа за това, което искам и виждам какви хора са. Като най-важното е какви хора са. Всяко друго умение може да го научиш, но личностно, ако не си израснал да работиш при нас, няма да стане. Други въпроси? Добре, благодаря. Да, може да се борят, много се преценява да не ще да се борят.